Младежката банка е международен модел за развитие на младежка филантропия. Този модел беше пренесен в България през 2012 година с помощта на Фондация Работилница за граждански инициативи и в момента е разпространен в 13 града на страната, като младежките банки са екипи от млади хора, които се ситуират към младежки организации или към така наречените обществени фондации. И основната им роля е да набират средства и да ги разпределят за подкрепа на младежки идеи. Младежката банка разпределя средства, затова се нарича и банка. Тя финансира не толкова собствените си дейности, колкото дейностите на неформални младежки групи, които генерират различни идеи за развитие на младежките общности в страната. Фокусът е от младежи за младежи. Това е ролята на Младежката банка. Проектите, които се финансират от младежките банки, се подбират на конкурсна основа. Т.е. младежките банки организират конкурси за финансиране на младежки идеи. Тези конкурси се обявяват максимално широко в различните населени места, където работят младежките банки, обикновено в интернет, чрез различни информационни канали, нерядко и чрез разлепване на обяви за финансиране в училища и други места, където младежи се събират и където могат да ги видят. След това младежите имат възможност да подадат своите идеи, написани в писменна форма, и с най-интересните предложени идеи се провеждат, т.е. с представителите, които са предложени най-интересни идеи, се провеждат интервюта за окончателната селекция. Процесът е така доста стриктен и отново целта е наистина да се финансират важни, интересни неща, които ще помогнат за създаване на нещо ново. Покрай разпределянето на средства, Младежката банка възпитава младежите в много разнообразни качества – лидерство, предприемачество, способност да идентифицират креативни, интересни идеи, които да бъдат подкрепени, способност да насочват средствата там, където ще бъдат най-ефективни, т.е. там, където с най-малко средства ще се постигне най-голям социален ефект. За мен Младежка банка е кауза, която създава.